Капетаец! Блажо, разбираш. Ей, Не ли усекиш нещо како да засмрде, разбираш? не смърда бе нищо. Не го више кога спомна смърдея. Како сте дома, бе? Добро разбираш, шока. Абе слушай това, абе сино, бе, гениалец, бе, това новите генерации. Абе знаеш какви случки ни правят дома, разбираш, Блажо. Това са Ей. гениалци, абе, шо да ти разправяме? Нека седеме, разбираш, гледаме от тия шпанските серии, тия ще са продължеците, много ще са убави. Да. И аз, он и госпожата, он станува и аз викам, кой знаеш от дек оде, он се враќа за 5 минути. Ние тек после 5 часата случайно да знаеме шо направил, разбираш. Що е направил? Абе, шо е гениалец он, да ти иде у нужнико, сам запалил струя, влезел, дигнал го капако, измочал се, пущил вода, затворил, изгасил и ни А, ни Б, разбираш, ева ти самостанност, разбираш, това чудо, бе. Гениалец. Абе, шо ти кажа, а нема още ни 18 текки пуне сега за 3 месеца, разбираш. Во, интернет от чудо направи. Ти Абе, мене, шо? малио мой, знаеш ли вчера шо ме вика? Шо? Тате, от я и ти да не я продаеме мама. Како бе да продадете мама, разбираш? Исто му грел. Зошо бе сине да я продадеме мама? Еми вика, тато, я више не цицам, ти више не я работеш, а ранеме само за комшиите. И аз му викам, имаш право, синко, а оти ти не поцицаш уше некоя година, па да ги извадеме парите. Види резон, разбираш. Абе, нема това, невидена работа. Капетаец!